Няма. Майка с колеца и мама. Синчи. Благословен Бог наш, сега ни и присно, и во веки веков. Амин. Радуйся, благодатная Богородице Дево, и с Тебе воссия солнце правди Христос Бог наш, просвещая и сущия во тме. Веселися и ти, старче праведни, приеми во объятия свободителя душ наших, даруюш него нам воскресение. На Господа да се помолим. Господи помилуй. Господи Боже на истината, от Твоето име, от името на единородния Ти Син и Светия Ти Дух, възлагам ръката си върху раба Ти Евгений, който се е удостоил да прибегне към светото Ти име и да се запази под заслона на крилете Ти. Отстрани от него старата оная заблуда и изпълни го с вяра, надежда и любов към Тебе, за да познае, че Ти едничък си Бог истинен и единородният Твой Син, нашия Господ Исус Христос и Светият Твой Дух. Дай му да постъпва по всички Твои заповеди и да пази всичко, що е Те погодно. Защото човек, ако стори тия неща, ще живее чрез тях. Запиши го в книгата си на живота и го съедини в стата на наследието си. Нека се прославя върху него светото Твое име и името на възлюбления Ти Син, нашия Господ Исус Христос и Светият Ти Дух. Нека очите си винаги милостиво да гледат в него и ушите да чуват гласа на молбите му. Развесели го в делата на ръцете му и във всичкото му потомство. Те величае, като се поклани и славя великото Ти възвишено име и да Те хвали винаги през всички дни на живота си. Защото Те е възпя всяка небесна сила и Твоя славата на Отеца, Син и Светия Дух, сега и винаги во веки веков. Амин. Изгони от него всеки лош и нечист дух, който е скрит или се загнездил в сърцето й. Амин. Изгони от него всеки лош и нечист дух, който е скрит или се загнездил в сърцето й. Амин. Изгони от него всеки лош и нечист дух, който е скрит или се загнездил в сърцето му. Амин. Дух на заблуда, дух на лошота, дух на идолослужение и всяко корыстолюбие, дух на нечистота и всичко, което се върши по научаване от дявола, и направи го достоен член на Светата Църква. Чрез Христа Исуса, нашия Господ, с когото си благословен, заедно с безначалния Негов Отец, с пресветия благ и животворящ Негов Дух, сега и винаги во веки веков. Амин. Обръщате се с гръб. Кръстник. От името на вашия кръщелник ще отговаряте на въпросите, които аз ще задавам.
Отричаш ли се от сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичкото му служение, от всичката му гордост? Отричам се. Отричам се. Отричаш ли се от сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичкото му служение, от всичката му гордост? Отричам се. Отричам се. Отричаш ли се от сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичкото му служение, от всичката му гордост? Отричам се. Отричам се. Отрече ли се от сатаната? Отрекох се. Отрекох се. Отрече ли се от сатаната? Отрекох се. Отрекох се. Отрече ли се от сатаната? Отрекох се. Отрекох се. Сега се обръщате. Амин. Съчетаваш ли се с Христос? Съчетавам се. Съчетавам се. Съчетаваш ли се с Христос? Съчетавам се. Съчетавам се. Съчетаваш ли се с Христос? Съчетавам се. Съчетавам се. Съчетай ли се с Христос? Съчетава се. Съчетах се. Съчетай ли се с Христос? Съчетава се. Съчетах се. Съчетай ли се с Христос? Съчетава се. Съчетах се. И вярваш ли в Него? Вярвам в Него като в Цар и Бог. Вярвам в Него като в Цар и Бог. Кръстим, че почтеш си Него. Да. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. И в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове. Светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас, човеците, и заради нашето спасение, слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек. И бе разпнат за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден, според Писанията. И възлезе на небесата, и седи отдясно на Отца. И пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, и царство му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изложена, комуто се покланяме да го славим наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците. В една света, вселенска и апостолска църква. Изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чака възкресение на мъртвите и живот в бъдещ век. Амин. Кръстник, това, което прочетохте, беше символа на светата православна вяра. След като изчетохте символа и смисъла на нашата вяра, аз съм длъжен отново да попитам този, който предстои да бъде кръстен, дали се е съчетал с Христос. Съчетай ли се с Христос? Съчетай се. И поклоним се сега. Покланяме се на Отец и Син и Светия Дух, единосъщна и неразделна Троица. Благословен Бог, който иска да се спасят всички човеци, да достигнат до познание на истината, сега и винаги, и во веки веков. Амин. Благословено царство, Отца и Сина и Святаго Духа, и ни присно, и во веки веков. Амин. Да внимаваме, алилуя, алилуя, алилуя. Благословен Бог, който просвещава и освещава всеки човек, идваш в света, сега и винаги во веки веков. Амин. Вселена на радостта се помазва Божия раб Евгений за изцеляване на душата и тялото. За да слуша Словото Божие, Божите ръце ме затвориха и устроиха, за да води по стъпките на Божите заповеди. Чрез светото помазание ние приготвихме Евгений да бъде потопен в купела, от който купел ще излезе новия християнин на Светата Църква. Благодарно време за светото таинство кръщение, защото Божия раб Евгений ще бъде кръстен в Иордановата вода или в тази вода, която се освещава в Божието явление, негово явление. Сега, мама и тати ще трябва да го съвършат до степента, в която те са преценили, но поне краката му трябва да са боси, за да може да са правят.
Кръщава се Божия раб Евгений в името на Отец, Амин, и Сина, Амин, и на Светия Дух, Амин. Айде сега да дадем на кръстнича. Айде, кръстнича си пригрежи. Той беше. Амин. Все още малко ще помажем и си готов. Що ще? На Светия Дух. На Господа да се помолим. Господи, помилуй. Спадете това косъм, което решите. И придържайте го. Съм шел помоля. Да не направим някой. Няма пак. Постигва се Божия раб Син и Светия Дух. Амин. Облича се Божия раб Евгений в дреха на правда, в името на Отец и Син и Светия Дух. Амин. Ризом не подаш, светло деяйся, свето мяко ризою, Божо милостиве Христе Боже. Заповядайте след мен обратно. Си
се омий, ти се миропомаза, ти се освети. В името на Отец и Син и Светия Дух. Амин. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Христос, който благоволи да бъде кръстен в река Йордан, истинския наш Бог, по молитвите на своята пречиста и пренепорочна свята майка и на всички свои свети, да ни помилва и спаси, защото е благ и човеколюбец. Амин. В името на Отец и Син и Светия Дух. Амин. Велик е празника на Божието явяване и на Божието богоявление, в който празник се намираме в момента, когато Бог слезе на земята и биде кръстен от свети Йоан Кръстител. И в това свое кръщение се прояви действието на Светата Троица. При всяко едно кръщение снизхожда Светия Дух. Затова кръщението не случайно е наречено таинство. Таинство в църквата означава проявление на Светия Дух. Днес имаме великата, голямата радост, чрез проявлението на този Свети Дух, който във вид на гълъб се е явил при светото богоявление, да озари и новопросветения Божи раб Евгений. Искам да му пожелая крепко здраве, много радости и много успехи в живота. Да бъде радост и утеха преди всичко за своите родители, както ни казва и Свещеното Писание. А вие, кръстник, поехте не лек кръст и задача, а тя е преди всичко да го научите на основните християнски ценности и добродетели, от които най-важни са вярата, надеждата и любовта. Пожелавам винаги в сърцето му да грее Христовата светлина, никога да не губи надеждата си, упованието си в Бога и чрез благодата на Светия Дух да има един успешен живот, изпълнен с много радости и с благодатни успехи. По молитвите на Пречистата Богородица, по молитвите на честния славен пророк, претече и крестител Йоан и на всички Божии свети и угодници. Благословението на Господа и неговата милост да дойдат върху всички вас. Честит и благословен празник за много и благодатни години. Амин. Благоденствие и мирен живот, мир, здраве, спасение и добро преуспяване, подай Господи на благословения Божи раб Евгений и го запази за много години. Кръстник, поеми своя кръщение. И заповядай след мен. Провежда се Божия раб Евгений в църква.
некръстен, връщаме ви християни. Ево. Питка да си я пазите. Да, и след което зачиста вода е тази. Фондът трябва да се... Да. Добре. Добре, вече предаваме. Да, това вече си. Благодаря. Прибирате си усичката. Да. Това. Благодаря. Няма нужда. Десно 3, 2, 1. Има ли Христи? Няма проблем. Пречи ли ти? Така, може ли само тази чанта да я сложим отзад? Зад вас, да. Супер. Така, 3, 2, 1. Супер, сега може ли всички да го посочим него с ръка? Точно така, чудесно. 3, 2, 1. Тук, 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 тук. Браво. Thank you.